Пролетен празник на животновътството и земеделието се проведе в Кресна. Станалият вече традиционен събор се превърна в истинска атракция не само за жителите на общината, но и за многото гости, дошли специално за изложението на редки породи овце, кози, кучета и коне. Семейни стопанства, отглеждащи халоферска коза и овца, разкриха тънкостите на този вид поминък. Над 40 животновъди на редки породи животни се включиха в едно от най-големите изложения в Кресна, което се провежда за пета поредна година. И се занимавам отдавна с животните. Даже и още като млад съм бил в АПК овчар, като комсомолец. Това беше тогава на мода. Тогава, нали, даваха лади, ако помните, за такива, за овчар. И постепенно съм запанал с животните. Починал съм от нула и съм наприл стадо 250 бройка. За този тип порода не са капризни, пашитни животни са. Също ги дохранваме зимно време с фораж, люцерна и така. Предимно за тях се различават от калоферската. Те са с навити рога, по-лицати са, по-издължени муцунки, че като мляко, като количество са горе-доле едно към едно животните. Отглеждаме ги с любов. Значи, мога да кажа, че сме едни от първите, които сме починали с тази порода. Нали, тук в нашата община. 2012 година представихме България в Хановер на... Какво? Нали, на изложение. Тя е най-глезената ли от стадото? Ми то по принцип те са кротки. Те са кротки животни, не са агресивни. Коя е тя? Има ли си име? Не, не. Няма си име. Но е малко нахална в момента. Друг... Може би търсят внимание повече. Еми да, да. Значи всеко едно животно си иска неговото внимание, неговата грижа. 24 часа в денонощието се грижиме за тях. Сидър Седевчев е един от първите фермери в страната, който преди 30 години се посвещава на отглеждането на редки породи животни. Започва с каракачански кучета. Постепенно създава стадо от каракачански овце и най-голямото стадо калоферски кози, които се отличават със специфичния си косъм. В момента в стопанството си отглежда най-голямото стадо от около 600 майки каракачанска овца, а агнетата наброяват над 1000. Животни се гледат трудно. Каквито да си животни, животни се гледат трудно. Те искат 100% отдаденост. И като време, и като... внимание, усилия страшно много, и физически, и психически. Трудно се издържа, не за всеки. Аз не знам дали съм глупав или не, но не е за глупави хора това. Това, ако някой си мисли, че може да го върши, защото нищо друго не може да върши, прави огромна грешка. Каква порода са зад нас? Това са кочове от моето стадо каракачански овце. Де-факто единственото реално кочо производително стадо е моето. Навсякъде в България, където има животни, които отговарят на стария тип, това е стария тип животни, произхождат от моето стадо. Това са животни на 2-3 години. Аз поддържам много кочове, защото реално няма откъде другаде да взема типични животни в България. Висококачественото мляко е търсено на пазара заради високият процент масленост. Сиренето и кашкавалът, които се произвеждат от него, нямат конкуренция както по технология на производство, така и по вкусови качества. Замина Върджиева от Стара Загора да прави ръчен кашкавал и сирене е майсторлък, който е постигнала с постоянство и знания, които притежава, тъй като по образование е технолог. Кашкавала се меси ръчно, това е разликата, прави се от непастюризирано мляко. Температурата на изпарване е малко по-висока, това гарантира безопасността. И вкуса става, не казвам хубав или лош, това зависи, нали, е въпрос на вкус, но различен от това, което сме свикнали да виждаме по хипермаркетите. Според производителката, бъдещето на фермерството, освен в отглеждането на различни породи животни и тяхната популация, се състои в това – преработката на суровината да става в собствени мандри. Не отрича, че проблемите тук са много.
Какви са най-големите предизвикателства за вас като животновът и производител на такива екопродукти? Много трудно. Административната уредба и наредбата, която чакахме, тази наредба 26, закъснява времето. Значи в момента, в който влязахме в Европейския съюз, изискванията станаха различни, еднакви за големия и за малкия, и непостижими за малкия. И това забавяне на наредбата, по-късно приемането и не във вида, в който трябва, всъщност уби ентусиазма на много хора, които имаха малък брой животни и можеха да тръгнат по този път. Към настоящият момент наредбата е претърпяла промени. Те са довели до известни облекчения за стопаните, но забавеното финансиране се оказва друг проблем. Малкият брой животни, с който разполагат някои от семейните стопанства, каквото е това на Мина, нямат възможност да отделят пари да участват по европейски проекти, където се налага и собствено финансиране. Така парите от европейските фондове, предназначени за малките и средни стопанства, не достигат до фермерите, а трудът се оказва специфичен. Всичко при нас е специфично, да, което изисква човек да се е занимавал от малък с това нещо, да е израснал с животните, да има отношение, което е различно от това да вземеш един човек, примерно от бюрото по труда, и да го направиш животновът или пък мандраджия. Да. Какви са ви препоръките към тези, които иначе говорят, че трябва да се стимулира и развива животновътството и земеделието? Няма как аз да дам тези препоръки. Нещата ще си дойдат самички от само себе си. Надявам се през това време да не се загуби нацяло традицията, защото все по-малко хора остават, които имат тези умения и знания да ги предадат нататъка. Значи, нещата трябва да са още по-облегчени от това, без да се страхуват, че някой ще влезе в сивата економика, че не иска да се плаща данъците или че не иска да се регистрира. Трябва да има смисъл всичко това, да не бъде само изисквания, без да получаваш нищо насреща. В момента се залите в една друга посока, регистрират се породи, които са несъществуващи, регистрират се изключително много хибридни животни, така е поставена схемата в България, че това се случва, за жалост, което е пагубно за породите, защото в една порода като каракачанската овца 80% са хибридни животни в популацията, минимум, каракачанския кон са минимум 85% хибридни животни и това е размиване на генотип, което ще доведе, може би, до изличаване на оригиналните породи и те ще останат единствено в някакви единични групи стада. Освен редки видове кози и овце, тази година на съборът на животновъдите в Кресна бяха представени и различни породи коне. Този кон е нониус. Този кон е вкаран, за да се засили дунавския кон, български дунавски кон. Някога дунавския кон започва да се прави от нониуси, вкарват се от Унгария нониуси и така се създава дунавския кон. Какво трябва да се знае при отглеждането на тази порода? Породата е не толкова претенциозна, а много жива порода, страхотно жива порода. Трябва да се знае, че тя е много е благоприятно отглеждането по района на Дунава, да речеме, по дунавските райони, т.е. като се почне от Германия, Унгария, надолу по цяла Дунава, по протежение също и България. В момента в България този вид коне са около 70 броя в чистия им вид. Хранят се с зоб, зърно, овес, ечемик, люцерна, сено. Сантиментални са и много темпераментни, с характер и податливи на дресура. 12-годишният местер, който вече е достигнал своята зрялост, с охота показва пред публиката, че освен красива осанка е придобил и немалко умения. Българите още не можем да съзнаем, че това са много благородни животни и искат много добро отношение към тях, за да могат да те слушат, да могат да ти дадат това, което искаш от тях.